Калина! Калина! Погледни го колко е гнусен, братле! Погледни го, бе! Как може да е такъв, бе? Бате, той има по-големи бицари от лисингата. Обаче виж какви са гладки такива и се отразява. Лисингата е нацепен. Тарика е вода, Тарика е газофики, братле. Нацепен, че виж, че има мускул там по принцип, къде мускули няма. Да бе, той фибрите. Изтискал е бицарите, а Тарика бате ги е напълнил. Абе, като гледам Гнар как се запътил към това. Това лице откъде са го взели на Тарико, човек? Каква физиономия има? Бате, те са го напълнили с ботокс отвътре, яко ботокс такова. Ботокс, да, и след това, понеже ботокса му е дошъл малко повече, е трябвало да сложи някакви маджента стъкълца, бате от Майнкрафт, дето ги е взел за джемчетата. Това не са истински скъпоценни камъни, бате, той не може да си го позволи това. Бате, той не е NBA звезда и аз се стегна малко тук. Ще ги трошим ли? О, не, им по-добра идея в момента. Къде беше, бе? О, дай ли тука. Дайте тука. О, да! О! Дайте на дядо Коледа, бе! Дядо Коледа е дебел, бе! Дайте как трябва! Нищо няма да остане тука, давай! Давай, консумирай, косачке! Консумирай, дедо Колера! Дай тука, виж, крайници. Не, нищо не трябва да остане, всичко се прахосмучи. Така, всичко... Ти погледни го как лети, бе! Fucking fabulous! Погледни как държи чука гопеле, как ще ги чукам с този чук! Кравата ли ще бием от всичко, което мога да бием? Дайте го! Чайте, че съседите пак ще почнат. Бе са мелачката и дебелите! Дебели клошари! Дайте ги насам! Дайте ги всичките насам! Гледай, не може да си събере толкова е дебел! Да работя ли? Как му спама? Идвайте са пайн. Към Виктора ти си па. Yes, бе. Все още мога да умра, чай да не се радвам. Че съм губил дейлите така. Yes, бе. Трети. What? Знаете, кой идва? Засмучи го като спагети късно вечер, бе. Засмучи го, бе. Дай. Качва се нагоре. Месо в завите на комбайна. Дай му. И двамата наведнъж. Откъсна му се клезена. Дайте на дебелия. Ще можем ли да дадем достатъчно? Ще може ли да дадем? Косачката има ли достатъчно конски сили? Косачката нямаше... Силни ли сме? Вземи това дебело торсо! Вземи го! Фърли го! Той е по-тежко от мен. Дай на дебелия! Вижте колко съм мускулист! Аз съм бате Шакил на стари години! Шакил Онил! Той ги обясни пълнител! Найс!